Забелязали си как има доста хора, които сякаш никой път не им става неудобно. Все те карат ти да ходиш, ти да чакаш, все ти трябва да имаш време, ти трябва да можеш, ти трябва да ги разбираш. Те обаче все не могат. Все са заети, все нямат време, все отлагат за по-нататък. Анко, мятай вода да пия. Стига се снимал. Сега забравих Благодаря. докъде... За нищо забравих докъде бях станал, да. Те обаче все не могат. Все са заети, все отлагат, все нямат време. Ти обаче нямаш право. Ти трябва винаги да можеш, винаги да си на разположение. Един вид, те нямат права, ти имаш само задължения. Става така, че те с това свикват и го приемат за нещо нормално, за даденост, нали така? Точно. И най-лошото е, че един вид става така, че твоето време, свободното, все едно за тях няма стойност. Само тяхното си има стойност, твоето обаче няма стойност. И ако спреш да им огаждаш, за тях става нещо много лошо и един вид ти се променил. Ти не си се променил, ти просто спря да бъдеш удобен. И на това на тях не им отърва.